Здравейте, аз съм Александър и в този клип искам да ви говоря за видовете филми. Но преди това искам да ви кажа, че исках да пробвам как ще върви като снимам геймплей видеа. Направих един епизод на Vice City. Не ми хареса, защото качеството излезе в 360p, като трябва да е 720p и затова си викам, щом не ми се получават клиповете на игри, ще си влогове, поне да правя нещо лятото. Така, нека да говорим за видовете филми. Има два вида филма. Единият е дългия филм и втория е късометражен. Късометражните филми са около 5-6 минути. Документални филми също са къси. Сега ще говоря за видовете жанрове на дългите филми. Видовете жанр е екшен. Както знаете, в екшен филмите винаги се стрелят, има престрелки, състезания, скокове с коли, преобръщания с коли и разни такива неща. Втория жанр е комедията. Комедията трябва да има забавни части. Всъщност за един филм Angry Birds, филмът, който е комедия. Там трябва да има смешни части, нали? И героите да се смеят, не само тези в кината, хората. Трябва нещо, че ако няма забавна част, значи не е много комедиен филм. Така, ужаси. Това са страшни филми. Има един Кръвата Мери, Полтергайст, Анабел, много страшни филми, които просто, ако ги гледате през вечерта, може да се отложи спането. Да. Ще трябва да спите на светната лампа в затворена стая, което е малко по-добре, отколкото затворена стая и загасена лампа. Четвъртият вид филми са приключенски. В този вид филм, да кажем, ще ви дам пример. Двама приятели искат да разузнаят джунглата. Има различни препятствия, запознати с нови хора. Сещам се за такъв филм В търсенето на Дори. Както знаете, имаше В търсенето на Немо. Jurassic Park също е приключенски, там с динозаври. И това беше от клипа, надявам се ми е харесал. Ако така дайте палец нагоре, всяка седмица много видео. На 1 август качвам клип от целия месец юли. Почнах да снимам от 10 юли, така че малко късно съм започнал. Но, ако ударя 10 или 20 абоната, ще направя клип за въпроси и отговори. Надявам се ви харесал и бай-бай, хора! What